За любителите на екстремните офроуд-преживявания Русе предлага естествен терен. Живущите на улиците Ловеч и Устово в квартал Дружба 1 трябва да имат специални шофьорски умения, а в сезона на дъждовете и снеговете и много късмет. И без да са валели порои, настилката е извлечена и асфалтът е далечен спомен. Хората не помнят от кога тук не е правен ремонт и твърдят, че поне от 30 години не е обновявана пътната настилка. Не помня. Аз съм на 68 години, разбирате ли, не е правен ремонт, може би да са минали тук за 5-6 години, да са минали два пъти да минат. Скритото в хръсталаците електрическо табло крие опасности. Оголен кабел също може да предизвика неприятен инцидент. Тревните площи никога не са окосявани и това лято са станали развъдник на змии. Вечер пък се изостря и проблема с бездомните кучета. Жителите на двете улици са направили подписка, която са депозирали на 8 май, с искане да се асфалтират двете улици. Аз съм тук от 10 години, нищо не е пипвано. Събрах подписка и написахме жалба до общината. Съответно, след един месец нямаше отговор. Отидох да проверя какво става. Казаха ми, че е изпратено до комунални дейности. Обадих се на телефона, който намерих. Обясниха ми, че за тази година всичко, целият бюджет е бил разпределен и съответно тази улица отново няма да бъде асфалтирана. Казаха ми отново октомври-ноември да напиша нова жалба или да им се обадя да ги подсети, евентуално тогава да включат улицата, за да могат да я асфалтират. Диана Пашева отново ще се обади в Общинското предприятие комунални дейности през октомври, пък дано в бюджета за 2015 се отделят средства за превръщането на лунния пейзаж в приличен градски път. От общината ни увериха, че са запознати с проблема и ще асфалтират улиците, но с приоритет в момента са инфраструктурните обекти около детски градини и учебни заведения.